Преди десетилетия производителите на автомобили се грижеха за изработването на качествени и издръжливи продукти. Беше въпрос на гордост, когато тяхната марка се свързваше с надежност. Правеха прости, добри продукти, които нямаше да те карат да се бориш с нищо. Днес единственото, което ги интересува, е колко повече могат да извлекат от потребителя. Старите коли от 90-те години издържаха 300 000 мили без драма. Днес имаш късмет, ако достигнеш 150 000. Това не е конспирация. Това са реални данни за това как индустрията се промени радикално. Днес ще говорим за 15-те причини, поради които модерните коли не издържат 20 години както преди. Приготви се, защото истината е неудобна. Да започваме. Причина 15. Пластмасите замениха металите в критични компоненти на двигателя. Пластмасите са заменили металите в критични компоненти на двигателя. Преди входящите колектори за вода и корпусите на термостата бяха от лят алуминий с обикновено картонено уплътнение. Те издържаха десетилетия и никога не се повреждаха. Днес входящите колектори за вода са от пластмаса в директен контакт с метал, като се нагряват и охлаждат постоянно. Пластмасата мрази да бъде закрепена с болтове към метал и мрази още повече екстремните топлинни цикли. Резултатът е, че тези части се чупят преждевременно, веднага щом ги докоснете погрешно по време на поддръжка. Личен пример: в един джип при смяна на маркоч на радиатора, веднага щом приближих клещите, за да сваля скобата и започнах да прилагам съвсем малко натиск, входящият колектор за вода експлодира на парчета. Преди можехте да смените картонено уплътнение за 2 евро за 5 минути. Днес трябва да замените целия пластмасов колектор за 80 евро с 2 часа работа. Причина 14. По-малки двигатели с турбокомпресор. По-малките двигатели с турбокомпресор са заменили големите двигатели с естествено пълнене. Даунсайзингът е тенденцията в индустрията – намаляване на размера на двигателя и добавяне на турбо за поддържане на мощността. Един 4-цилиндров двигател от 1.5 литра с турбо заменя 6-цилиндров двигател от 3 литра с естествено пълнене. На хартия мощността е сходна. В действителност натоварването върху двигателя е напълно различно. Един малък турбодвигател работи много по-тежко, за да генерира същата мощност. Турбото генерира екстремна топлина и изключително високи налягания върху вътрешните компоненти. Температурите нагоре не са по-високи, налягането в цилиндрите е по-голямо и износването е ускорено. Турбините обикновено се повреждат между 100 000 и 150 000 км. Замяната струва между 2000 и 3000 евро. Двигателите с естествено пълнене издържаха лесно 300 000 мили с основна поддръжка. Типичният клиент си купи икономичен автомобил с 4-цилиндров турбодвигател и се оказа с замяна на двигател на 120 000 км. Даунсайзингът спестява гориво, но унищожава дълголетието. Причина 13. Трансмисии ЦВТ с постоянно променливо предаване. Трансмисиите CVT с постоянно променливо предаване са заменили конвенционалните автоматици. CVT обещава ефективност и плавност. Реалността е, че тя е кошмар за надеждността. CVT на Nissan Jatco е печално известна с преждевременни повреди между 60 000 и 100 000 км. Вътрешният метален ремък приплъзва, прегрява и се къса. Замяната на една трансмисия CVT струва между 4000 и 6000 евро. Конвенционалните автоматични трансмисии с 5 или 6 скорости издържаха 200 000 мили с редовна поддръжка на флуида. CVT се нуждае от специфичен флуид, чести смени и страда от прегряване при нормална работа. Производителите приеха CVT поради натиска за икономия на гориво и правителствените разпоредби. CVT е по-лека и по-ефективна на хартия, но напълно жертва издръжливостта и здравината. Трансмисиите с двоен съединител DCT също са проблематични. Volkswagen и Ford имат документирани проблеми. Типичният клиент си купи икономичен седан с CVT и се оказа с мъртва трансмисия точно след като гаранцията изтече с опустошителна сметка. Модерните трансмисии са ефективни, но крехки. Причина 12. Удължени интервали за поддръжка. Удължените интервали за поддръжка от производителите намаляват разходите за притежание на хартия, но в реалност компрометират дълголетието. Преди смяната на маслото беше на всеки 5000 км. Сега производителите казват, че е на всеки 15 000 или 20 000 км. Модерното масло е по-добро, да,
но модерните двигатели са по-взискателни с турбо и директно впръскване. Маслото на 20 000 км е деградирало, мръсно и е загубило своите смазочни свойства. Двигателят работи по-тежко, генерира повече топлина, повече налягане и старото масло не защитава адекватно. Производителите удължават интервалите, за да намалят разходите за поддръжка по време на гаранцията и да направят притежанието да изглежда по-евтино. След като гаранцията изтече, двигателят е претърпял ускорено износване поради деградиралото масло. Филтрите за въздух в купето издържат 15 000 км, докато преди бяха на всяка година. Трансмисионният флуид е запечатан за цял живот, докато преди се сменяше на всеки 60 000 км. Полезен живот означава живот на гаранцията, а не живот на превозното средство. Собствениците следват интервалите на производителя религиозно и двигателят и трансмисията се повреждат преждевременно на 150 000 км. Преди, с честа поддръжка, двигателите издържаха 300 000 мили. Днес, с удължена поддръжка, двигателите едва достигат 200 000. Типичният клиент се довери на интервалите на производителя и се оказа с двигател, изискващ основен ремонт с разходи, по-големи от спестяванията от поддръжка. Удължената поддръжка е капан за дълголетието. Причина 11. Директно впръскване на бензин GDE. Директното впръскване на бензин GDE генерира натрупване на въглерод в смукателните клапани. Впръскването в порта почистваше клапаните постоянно, защото бензинът течеше върху тях. GDI впръсква горивото директно в цилиндъра, така че смукателните клапани никога не получават бензин. Маслото и парите от картера се рециркулират в смукателната система и се отлагат по клапаните. Без бензин, който да измива отлаганията, въглеродът се натрупва по клапаните на дебели слоеве. Натрупването на въглерод намалява въздушния поток, причинява загуба на мощност, повишаване на разхода на гориво и неравномерен празен ход. Почистването на клапаните е процедура наречена Walnut Blasting, при която натрошени орехови черупки се изстрелват към клапаните. Струва между 600 и 800 евро и е необходимо на всеки 50 000 или 80 000 км. Двигателите с впръскване в порта никога не са имали този проблем. С GDI всички страдат. Производителите приеха GDI заради ефективността и емисиите, игнорирайки проблема с поддръжката. Някои производители добавят двойно впръскване в порта и директно, но това решение добавя сложност и цена. Типичният клиент забелязва загуба на мощност и неравномерен празен ход, открива натрупването на въглерод и се сблъсква с повтаряща се сметка за почистване. GDI е ефективен, но изисква скъпа и непрекъсната поддръжка. Причина 10. Сложна електроника и компютърни модули. Сложната електроника и компютърните модули са се умножили експоненциално, създавайки точки на отказ. Един автомобил от 90-те години имаше 5 или 10 основни електронни модула – двигател, трансмисия, АБС. Един модерен автомобил има между 50 и 100 модула, контролиращи всичко. Осветление, седалки, огледала, климатизация и инфотейнмент. Всеки модул е потенциална точка на отказ, както в софтуера, така и в хардуера. Модулите комуникират чрез мрежа CAN-BUS. Ако един модул се повреди, това засяга други. Диагностиката е кошмар, който изисква специфични скенери, актуализиран софтуер и обучени техници. Ремонтът на един модул струва между 300 и 2000 евро, в зависимост от системата. Още по-лошо, модулите се спират от производство години след модела, което прави невъзможно намирането на резервни части. Един напълно функционален механично автомобил става неизползваем, защото модулът на вратата на шофьора се е повредил. Актуализациите на софтуера са задължителни в дилърството на цена от 100 или 200 евро на посещение. Преди, когато един модул се повреждаше, сменяхте предпазител или реле за 5 евро и продължавахте напред. Типичният клиент има 9 годишен автомобил, модулът за климатизация се е повредил, резервната част е спряна от производство и колата е икономически тотализирана. Модерната електроника е удобство, но също така и екстремна уязвимост. Причина 9. Сложни системи за контрол на емисиите. Сложните и крехки системи за контрол на емисиите добавят слоеве от откази. ЕГР за рециркулация на отработените газове се запушва, карбонизира се и се поврежда. ДПФ филтър за дизелови частици изисква постоянни регенерации, страда от запушвания и се нуждае от скъпи замени.
Сензорите за кислород и NOx се повреждат често на цена от 200 или 400 евро всеки. Множествените катализатори се повреждат и струват между 2000 и 4000 евро за замяна. Клапанът ПЦВ на системата за вентилация на картера се поврежда и причинява течове на масло и налягане. Помпата за вторичен въздух за впръскване на въздух се поврежда за 600 евро. Системата EVAP за горивни пари открива течове с хиперчувствителни сензори. Колата влиза в авариен режим Limp Mode с намалена мощност, ако който и да е сензор за емисии се повреди. Преди системата за емисии беше проста. Един катализатор и един сензор за кислород, който издържаше живота на превозното средство. Днес системата за емисии има дозина компоненти и всеки, който се повреди, включва светлината Check Engine и прави колата почти неуправляема. Регулациите за емисии са по-строги, системите са по-сложни и по-крехки. Типичният клиент има постоянна светлина Check Engine, сензор след сензор, клапан след клапан, с 1000 евро в ремонти. Модерният контрол на емисиите е необходим за околната среда, но е кошмар за надежността. Причина 8. Вериги за разпределение, уж без поддръжка. Веригите за разпределение замениха ремъците, уж без поддръжка, но реалността е, че се повреждат катастрофално. Производителите рекламират веригите за разпределение като такива с полезен живот без поддръжка. Реалността е, че веригите се разтягат, обтегачите се повреждат и пластмасовите водачи се чупят. Една разтегната верига прескача зъби, причинявайки катастрофална повреда в интерферентен двигател, където клапани и бутъла се срещат. Превантивната замяна на веригата за разпределение струва между 1500 и 3000 евро. Катастрофалната повреда изисква пълен основен ремонт на двигателя от 8000 до 15 000 евро. BMW N63 GMLFX и Volkswagen EA888 имат вериги за разпределение, печално известни с преждевременни повреди. Ангренажните ремъци преди изискваха замяна на 100 000 км, но това беше предвидимо и програмируемо. Късането на ремъка беше програмирано и двигателят беше защитен с неинтерферентен дизайн или ограничена повреда. Веригата се поврежда по непредвидим начин без предупреждение и с гарантирана пълна повреда. Производителите спестиха, като премахнаха програмираната поддръжка на ремъка, но създадоха бомба с закъснител с веригата. Още по-лошо, много модерни двигатели имат веригата отзад на двигателя, което изисква демонтиране на целия двигател за достъп. Типичният клиент се довери на веригата без поддръжка, тя се повреди на 120 000 км, двигателят беше унищожен и сметката за основен ремонт беше пълна. Веригите за разпределение се предлагат на пазара като предимство, но в реалност са бедствие за надежността. Стигнахме до средата на списъка от 15-те причини, поради които колите вече не издържат 20 години. Следващите 7 включват фатални дизайнерски решения, натиск от регулации и лудост от ненужна технология. Ще говорим за системи, които работеха перфектно и сега са сложни, дизайни, които жертват издръжливостта за ефективност на хартия. Номер 1 ще ви изненада. Продължаваме. Причина 7. Автоматична система Старт-Стоп. Автоматичната система Старт-Стоп, която изключва двигателя на светофарите, износва стартера и батерията преждевременно. Системата е проектирана да спестява гориво и да намалява емисиите при празен ход. Двигателят се изключва на всеки светофар или паркинг и стартира отново при преместване на крака от спирачката. Стартерът първоначално е проектиран за студени стартове 5 или 10 старта дневно. Старт-Стоп генерира между 50 и 100 старта дневно. Стартерът е подсилен, да, но износването е експоненциално по-голямо. Специалната батерия AGM за Старт-Стоп струва между 250 и 400 евро за замяна. Една конвенционална батерия струва между 80 и 100 евро. Батерията AGM издържа между 3 и 4 години, когато преди издържаше между 5 и 7. Стартерът се поврежда и струва между 400 и 600 евро за замяна. Стартирането на двигателя при загряло състояние е различно от студен старт по отношение на смазването на компонентите. Износването на цилиндри, бутала и пръстени се ускорява с чести топли стартове. Производителите признават, че системата спестява между 3 и 5% гориво при реална градска употреба. Спестяването на гориво е минимално, цената на поддръжката е по-висока и дълголетието е компрометирано. Причина 6. Охлаждаща течност и трансмисия, запечатани за цял живот. Запечатаната за цял живот охлаждаща течност и запечатаната за цял живот трансмисия са решения на производителя, които намаляват дълголетието.
Производителите премахнаха пробките за източване и достъпа за поддръжка на флуиди. Автоматичната трансмисия преди имаше пробка за източване и смяната на флуида беше проста на всеки 60 000 км. Днес трансмисиите са запечатани без измервателна пръчка и без пробка за източване. Производителят казва, че флуидът е за полезен живот, но реалността е, че това означава живот на гаранцията – 100 или 150 000 км. Ако трансмисията работи 200 000 или 300 000 км, флуидът е деградирал след години. Смяната на флуид в запечатана трансмисия изисква специални помпи и адаптери на цена от 200 или 300 евро. Много сервизи не предлагат услугата поради сложността. Охлаждащата течност на двигателя преди изискваше смяна на всеки 2 години с конвенционален антифриз. Днес охлаждащата течност е с дълъг живот – 10 години, но системите са по-сложни с ЕГР, охладители на турбото и интеркулери. Деградиралата охлаждаща течност след 10 години причинява запушвания и корозия в сложната система. Почистването на охладителната система струва между 600 и 1000 евро. Диференциалът е запечатан без пробка за източване и с масло за полезен живот. Маслото на диференциала, сменяно редовно, издържаше живота на превозното средство. Запечатано, то се поврежда на 150 000 км и основният ремонт струва 3000 евро. Производителите премахнаха поддръжката, за да намалят разходите по време на гаранцията, но унищожиха дълголетието след гаранцията. Типичният клиент последва запечатания полезен живот и трансмисията, и диференциалът се повредиха на 160 000 км извън гаранция. Запечатаните флуиди са подвеждащ маркетинг, който унищожава дълголетието. Причина 5. Светодиодни фарове, запечатани в пълен модул. Светодиодните фарове са запечатани в пълния модул. Ако се повредят, замяната струва между 1000 и 3000 евро. Халогенните фарове преди използваха крушка от 10 евро, която собственикът можеше да смени за 5 минути. Светодиодите са по-ефективни и издръжливи, но са запечатани в модула на целия фар. Ако светодиодът се повреди поради влага, корозия или електронния контролер, замяната е на целия модул за 1500 или 3000 евро. Адаптивните матрични светодиодни фарове са технология от най-висок клас, но и с най-висока цена при повреда. Клиентът плаща за премиум технология и когато фарът се повреди, сметката е опустошителна. Светодиодните задни светлини също са запечатани в пълен модул на цена от 500 или 1500 евро. Преди една задна крушка струваше 3 евро. Днес се сменя целият модул. Електрическите механизми за прозорци имат мотори, които се повреждат за 300 или 500 евро на прозорец. Преди една ръчна манивела никога не се повреждаше и имаше нулева поддръжка. Електрическите огледала с отопление, памет и 11 посоки имат мотори, които се повреждат за 400 евро. Преди едно ръчно огледало с обикновена настройка никога не се повреждаше. Електрическите седалки с памет, отопление, вентилация и масаж имат мотори, които се повреждат за 600 или 1000 евро. Преди една ръчна седалка с регулиране чрез лостове никога не се повреждаше. Причина 4. Дизайн, невъзможен за ремонт или обслужване. Дизайнът, невъзможен за ремонт или обслужване от средностатистическия собственик, създава зависимост от дилърството. Модерният преден капак има пластмасови капаци, които скриват двигателя напълно, което прави невъзможно идентифицирането на компонентите. Батерията е скрита под седалката, в багажника или под резервната гума, което изисква демонтиране на целия интериор. Филтърът за въздух в купето изисква демонтиране на жабката и цялото табло за 2 часа работа. Свещите в един напречен двигател V6 изискват демонтиране на всмукателния колектор и специални бобини за 4 часа работа. Преди свещите бяха достъпни и смяната отнемаше 30 минути от собственика. Фаровете изискват демонтиране на бронята и цялата предна маска за достъп до крушките. Алтернаторът е под двигателя и изисква повдигане на двигателя от опорите му и демонтиране на половината трансмисия. Смяната на масло изисква демонтиране на пластмасови капаци и защитни кори с 20 винта. Нужни са специални инструменти, диагностични скенери и софтуер за актуализация. Причина 3. Регулации за емисии и ефективност. Правителствените регулации за емисии и горивна ефективност наложиха компромиси с издръжливостта. Производителите са длъжни да спазват стандартите КАФЕ – Corporate Average Fuel Economy.
Стандартите изискват средният автопарк да достига 50 мили на галон до 2030 година. Производителите са принудени да намаляват теглото с малки турбодвигатели и сложни трансмисии. Намаляването на теглото означава пластмаса, алуминий и магнезий вместо стомана. Алуминият е лек, но страда от електролитна корозия при контакт с стомана и галванични проблеми. Магнезият е супер лек, но крехък и корозира бързо. Алуминиевото купе тип Unibody на Ford F-150 има корозия, проблеми и ремонт с специализирано заваряване. Трицилиндровите двигатели от 1 литър турбо като Ford EcoBoost имат прегряване и преждевременни повреди. За да отговорят на регулациите, производителите жертваха издръжливостта и здравината. По-строгите емисии на NOx породиха Dieselgate на Volkswagen. Volkswagen инсталира софтуер за измама, за да премине тестовете за емисии. Алтернативата на законното спазване е добавянето на сложни, крехки и скъпи системи за контрол на емисиите. Филтърът за дизелови частици изисква постоянни регенерации и страда от запушвания и повреди. Системата SCR за впръскване на урея AdBlue има допълнителни компоненти, които се повреждат. Има множество катализатори, сензори и десетки компоненти. Спазването на емисиите породи сложност и уязвимост. Причина 2. Модерният потребител приоритизира технологията пред издръжливостта. Модерният потребител приоритизира технологията, дизайна и цената пред издръжливостта и надеждността. Потребителят купува кола въз основа на големия екран, ускорението от 0 до 100 за секунди и екстериорния дизайн. Никой не пита за веригата за разпределение, достъпа за поддръжка или репутацията за дългосрочна надежност. Сравнение при покупка. Потребителят гледа Toyota Land Cruiser срещу Ford Expedition. Land Cruiser е проектиран за здравина, дълголетие и простота на поддръжка. Expedition е проектиран за технология, лукс, екрани и седалки с масаж. Един Land Cruiser от 2005 година струва между 15 и 20 хиляди евро на пазара за употребявани автомобили. Една Expedition от 2005 година струва между 3 и 5 хиляди евро. Разликата е, че Land Cruiser не създава проблеми и издържа 500 хиляди мили. Expedition има трансмисия, която се поврежда, въздушно окачване, което се срива и електроника, която е кошмар на 100 хиляди мили. Потребителят плаща по-висока цена за Land Cruiser, защото приоритизира издръжливостта. Но средностатистическият потребител не приоритизира издръжливостта. Иска нова технология и красив дизайн. Производителите отговарят на търсенето на потребителите. Никой не би купил кола за 50 000 евро с грозен дизайн, без екрани и технологии, но която издържа 30 години. Всеки купува колата за 50 000 с прекрасен дизайн и впечатляваща технология, но която издържа 10 години. Производителите нямат стимул да правят издръжливи коли, защото потребителят не плаща за издръжливост. Причина 1. Бизнес моделът на производителя зависи от остаряването. Бизнес моделът на производителя зависи от остаряването и новите продажби, а не от дълголетието на продуктите. Производителят е компания, която се нуждае от постоянни печалби, за да задоволи акционерите на Уол Стрит. Печалбите идват от продажбите на нови коли, а не от коли, издържащи 30 години. Ако производителят направи кола, която издържа 30 години, той продава една кола на клиент на всеки 30 години. Ако производителят направи кола, която издържа 10 години, той продава 3 коли на същия клиент за 30 години. Това са тройни печалби от същия клиент благодарение на програмираното остаряване. Производителите изчисляват точно идеалния момент, в който колата издържа гаранцията плюс 5 години и след това се поврежда. Гаранцията е от 3 до 5 години, така че колата е проектирана да издържа 150 000 км или максимум 200 000. След това повредите изискват скъпи ремонти и собственикът решава да купи нова, вместо да ремонтира старата. Стара кола с 150 000 км струва 8000 евро, а ремонтът на двигателя струва 6000. Собственикът мисли, че е по-добре да даде тези 6000 като първоначална вноска за нова кола. Производителят печели, защото е продал друга кола. Дилърите също печелят от сервизния отдел и печалбите от ремонти. Дилърът печели повече от сервизния отдел, отколкото от продажбите на нови коли. Има стимул колите да се поддържат функциониращи на минимума с постоянни и скъпи ремонти. Производителят и дилърът са съгласувани в бизнес модела на остаряването. Резервните части се спират от производство 10 години след модела. Ако една кола е на 15 години и критичен компонент се повреди, частта е спряна от производство и колата е буклук.
Производителят би могъл да поддържа налични части в продължение на 30 години, но няма финансов стимул. Колите издържаха 30 години преди, защото бизнес моделът беше различен. Преди производителят продаваше кола, получаваше печалба веднъж и поддържаше клиента щастлив в продължение на десетилетия. Днес производителят трябва да продаде множество коли на същия клиент в неговия живот. Уол Стрит изисква постоянен растеж 3-месечие след 3-месечие. Растежът идва от нови продажби, а не от поддържането на стари коли в движение. Производителят е в капан в капиталистическа система, която изисква безкрайен растеж с крайни ресурси на планетата. Решението за производителите е програмираното остаряване, при което продуктите се повреждат и замяната е необходима.